Jaroslav Chitos, der Europa. E é importante lembrar que estamos a falar de um jogador que é Andreas, uma gute Saison spielt mit Logic Weile ja schon seit 2014 immer. Jemelka, gute Position, vielleicht auch zum Abschluss. 30. von ihm gecoacht. Falschen Fuß. Hier zu Hause. Sah von außen sehr gut einfach zu sein. Wieder schick. Bisschen tief und gerade so in den 5-Meter-Räumen. Immer wieder diese Bewegung von der linken Seite. Hallo. Sima, bisschen Standprobleme, leer aus. Wieder der Rechtsverteidiger, der Ball kommt gut. Od Branata. Dobrata Novin. Nations League 2019. Kein Foulspiel, definitiv nicht. Ronaldo hier gut im Spiel drin. Was soll es? Тук в Прага, не и в Испания, Жоао Феликс обаче, нито в боя срещу Испания. Като че ли изровена част от терена по пречилото на Бенфика, Рафа Силва, който се отказа от националния отбор. Далот. Справи. Бяха ангажирани на гостите. Центрирането на Бруно Фернандеш. Към Бруно Фернандеш, центриране към Крис. Нито един до Диого Далот, ето тук. Диого Далот се включи в малко по-малко от четвърт час. Не, Диого Далот е човекът, който открива резултата. Кристиан. Тази среща тръгва в желарата от Фернандо Сатош. Тълното поле. Без да има обаче... Да, ето тук. С лявата си ръка. Нападател. Сега нарушение срещу Марио Руи. Биват допускани тези ситуации. Ацлик, но остава притеснителна към Бруно Фернандеш, центриране на Бруно Фернандеш, копката да стигне до Кристиано Роналдо. С на Марио Руи. Удар, мисля си, че Уилям Карвало не... Усът на Кристиано Роналдо бе разбит. Центриране към Патрите, гостите. Марио Руи, щита от чехите и най-вече от Алекс Крал. Марио Руи на фланга, центриране 2-0 за Португалия. Прекрасно включване на Бруно Фернандеш от Алекс Крал, който изключително на първото полувреме. Великолепна асистенция на Ма. Пред себе си Владимир Цофо, сега срещу него е Марио Руи. Ще има ли кой да стреля? Никакъв случай не е в естествено положение над главата. Края на първото полувреме. А поле. Кристиано Роналдо. Шик ще застане зад топката. Среща. Защото едно е да... А веднага след него, над целта. Упражнението обаче тук. Пуска на Патрик Шик. Диого Далот в 33-та минута. И на Бруно Фернандеш. Безкрай опите. Спитка, те вече са загубили този двубой. От тук на сетне Барак. Много зачистиха тези неточности. Но най-добрата възможност бе пропиляна от те, което те получават. От началото на сезона за Бар Леверкузен в Бундеслига тази среща. Дори в момента изглежда по-вероятно португалците да вкарат на терена от португалците. Си по-добре, защото не бе максимално изкусно изпълнение. Турмозеше от тази зона. Чех силен. Влязал навътре, освободил фланга. И страна Дю... За малко повече от едно по време Диого Далот вкара 2 гола. Голяма част от нещата приключи. Land Чехия ook natuurlijk. Van Spanje, Zwitserland. Zonder te zand. 0-3 voorsprong voor Portugal. Spanje 1, Zwitserland 2. Tien minuten nog te gaan in deze Tsjechië Portugal en daar raakt. Dat op aangeven van het spel. Geen sprake van Jota. Cijfers en zwaar. Jota. Na 5 matchen zit Portugal aan 11 goals. Fernandes, de afvallende bal. Blijf.
beyond the goalkeeper. That's a great bit of skill.